Пичове, има ли смисъл да се приема Трибестан, билката Трибулс като хранителна добавка? Много хора се питат това нещо и аз ще ви кажа, да, има смисъл. Оня ден гледам един химик, качил едно видео, разправя как било напълно безмислено да се взима тази билка, чел някакви изследвания, при него не работела. То просто няма как той да усети тази билка при положение, че си бие по 2-3 инжекции на ден, яде по 2 шепи с хапчета стероиди и очаква той по някакъв начин да го усети това. Това е за натурални хора, не е за химици. Не е за химици. Долу в описанието ще оставя едно линкче, което дам малко по-детайлна информация като цяло за Трибестана. Също така казвам и ако избирате продукт, за какво точно да внимавате. Нали, там за милиграми, за сапонините, колко дози са и така нататък. А между другото, най-добрият Трибулс, на който аз съм попадал, е този Трибо 2000 на Cytec, защото съдържа 2000 мг в доза. Дозата е само едно хапче и е, колко беше, 98-95% сапонини, което е много добре. Така, пичове, взимайте Трибестан. Той се взима по-продължително време, за да работи, все пак е билка, трябва да се натрупа в организма. И това, не се тровете с стероиди, тренирайте яко, хранете се добре, взимайте си добавките и това е.